Его и другия майстор тук. На полето от Ундул 7. Сложих още един сандък някакъв. Така. И 20 кВт батерии. Инсталация без кабели. Plug and Play. Основа. Управляващ модул. 4 акумулатора по 5 кВт. 20 кВт модули. С носенето до втория етаж. Сглобяване Ето. общо за 15 минути. Една малка тераса. 15 минути. Не можем да се разминем. Тук е изграден куфар, ще има изграден, за да може да се... Ето го куфара. За да може да се термоизолира. Куфара. Като батерийният блок ще работи постоянно, съответно той поддържа определена температура и дори при зимни условия. Това е IP65 изцяло запечатани модули за управление, батерийните блокове, абсолютно всичко с уплътнение, за да може дори да вали, но тук е предпазено с козирка, да няма проблем с модулите. Това е.